Стой. Ще видите клипчето, къде ще го кача съобщото. Време за приготвяне. 25 минути време за готвене. Така, време за готвене. 25 минути. Време за готвене термична обработка 45 минути. Общо 70 минути. Порциите са 9. Необходими продукти. Готвени точени кори 200 грама. Лукуми 2 кутии около 280-300 грама. Орехи 250 грама. Краве масло 125 грама. Олио 2 с.л. За захарния сироп захар 300 грама. Вода 300 мл. Ванилов екстракт 1 ч.л. Лимонов сок 1 ч.л. Ликьор амарето 1-2 с.л. по желание. Колко са тия? Добре, тук са 10. Ще има да ви чета. Вие май ще си ги четете. Така, оставам начин за приготвяне. Махаме го, защото ви го прочетох, за да вие си четете. Приготвянето на сиропа. Сварете водата и захарта за 7-8 минути. Добавете лимоновия сок, ванилията и ликьора амарето, след което го оставете да изстине напълно. Стъпка 1 това беше, а това е стъпка 2 сега. Орехите се смилат в блендер заедно с една супена лъжица. Захар до получаване на едри трохи. Малко количество от смелените ядки се отделя за финалната окраса. Стъпка 3. Нарежете всяко парче лукум по дължина на 3 или 4 тънки ивици. Фитилчета. Ако ножът лепне го потапяйте в гореща вода или пудра захар. Стъпка 4. Отворете пакета с кори с остър нож. Разрежете целия стек с кори на половина по широчина или по дължина в зависимост от това колко дълги искате да бъдат поричките. Стъпка 5. Вземете 2 листа от вече срязаните на половина кори. Намажете горната с масло, поръсете с орехи и подредете парченца лукум в единия край. Навийте на руло. Стъпка 6. Подредете готовите рулца плътно едно до друго в предварително намазнена тава. Стъпка 7. Преди печене можете да нарежете рулцата на по-малки хапки от по 3-4 см. Намажете обилно отгоре с останалото разтопено масло. Стъпка 8. Печете в предварително загрята форма на 170 градуса или там каквото пише за около 30-35 минути до получаването на красив златисто кафяв цвят. Баклавата трябва да се изсуши добре и отвътре. Стъпка 9. Извадете изпечената гореща баклава от фурната и я залейте веднага със студения сироп. Стъпка 10. Оставете десерта да престои
поне 12-24 часа на стайна температура, за да поеме напълно сиропа и корите да омекват, запазвайки хрупкавостта си. Много дълго става.